Че е пак час за време, като трябва. Another backwards lurch. Толкова се вижда как гледам на там няма. So that's lurches. You can do all kinds of them. That's kind of a Так. little circular one. Преди да направим Отавам. едната част, после ще направим другата все пак. Значи, Че е пак час за време, какво трябваше да правим. аз принципно преди го правех по време на файт един път, ама вече спрях. Реално прави това. Преди Нещо да направим едната част, после Е, ще това направим прави другата все пак. Значи, че тук да го направим. Аз принципно Е. преди го правех по време на файт един път. Обаче, ама вече тук спрях. вече идва инфарктното. Реално прави това. Защото трябва да комбинираш и ти. There's like forward and Нещо back. такова. Ей, това прави реално. Ето. Защо на слив го направих и като фана? Обаче, на тук вече идва инфарктното. шамар. Защото трябва да комбинираш и Така, скача. Като скочи, ST, дропва, Защо на задържа, слип го направих Е, и като фана. Forward and преди. Значи, не шамар. чай. W, back. ST, Така, скача. Като скочи, ST, дропва, задържа, SD и напреде. Не чай. W, SD. така. Че си луд. Аз бъди хопвам назаде. Така, прави така. Той като дропни. Той това, което прави, скача един път. Аз трябва да скоча само един път. Ама той. Така. Той два пъти скрова. Ти си луд. Един път на Аз дет бъди скрова. хопвам назаде. Напред, един път на това скрова напред. Така, прави така. Той като дропни. Той това, което прави, скача един път. Аз трябва да скоча само един път. Да, това беше. Ама той. Той два Аз пъти просто ще скрова. правим скрова, бе. Един път на дет скрова напред, един път на този скрова напред. Нещо такова. След това прави това. Прави това. Тоест. Да, това беше. Аз просто ще правим скрова, да. Тоест трябва да е. Значи. Прави това. Нещо такова. След това прави това. Прави това. Тоест, It's also really helpful in a gunfight. So, say you're standing completely still. If you lurch around, you can slide out of it. That's gonna be really unpredictable. Your opponent's not gonna expect you to instantly slide after standing still. Then you can, chain other lurches. That's what's known as raz strafing. You just press, like, say, WASD. I'll go in like an L pattern, like a hook, kind of. And then I'll tap strafe while doing that. You can see. So I went left, and then I slid out of it, and then I went DSA. Or another backwards lurch. Стои на Another коенец backwards скрова, lurch. бе. Така. На т.е. на А. На А, реално, защото той направи веднага скрова, бе. DSA и Така. просто то се личи, че е на А. Просто на едновременно ги прави. Иначе на S, таман преди На да... Таман т.е. на свърши А. S. Аз забравих какво беше, аз го повторих и го На повторих, А, забравих какво реално, беше. защото той го прави веднага Защо скровам на? DSA Той скроваш ли назаде? и просто то се личи, че е на А. A. Просто на едновременно Another го прави. backwards lurch. Иначе не е таман преди да... Таман след като Да, свърши. So that's с спейса lurches. скача, не с скрова. Аз забравих какво беше, аз го повторих и го повторих, забравих какво беше. Защо скровам на... Това е решение на две части.
Иначе буквално за 15 минутки направих тия първите. Тия първите. Другото кое е? Раз, Рейв, Pop Bounces. Zipline, Super Jump. Mantle Jump. Mantle Zip Dancing. Ghost Jumping. Mac Leaping. 1, 2, 3, 4, 5. 5 бутона ги редувал. 6 скроба. Не, аз казах скрол също. So that's lurches. You can Чакай, 1, 2, 3, 4, 5 и пада, 1, 2, 3, 4, 5 и спейса 6. you can do all kinds of 6 them. бутона наведнъж. Защо ударих с крак? Do think I'm here to just vibe with you. No, I'm here to catch bodies, fool. Young dancing. I just caught my groove. Killers preseason. Инжекция фитнах. Life force weak. И като извадя. Аре. Да, няма да го правим. Ехте. Аре, добре. Със силата да учим. Ти умеете, които правиш и и вече почваш да губиш това. Вече почваш видимо по-бавно да удряш. Поне при мен е те са получали тук. Правя. И вече съм някакъв. Абе, това спит беше, това спит трябва да правя. Ето, не искам вече дъто даже. Не искам скрол като съм неса, не като съм на... Искам и спейс и скрол надолу натискам какъвто е джъмп. So that's lurches. You can do all kinds of them. That's kind of a little circular one. There's like forward and back. It's also really helpful in a gunfight. So Защо не сме спейс е скрола надолу? Ще сложа нещо за да задърся скролването надолу. Още малко. Ето на лайв, какви са. Защо назад скролвай, човек? Защо назад? Знаеш какво се прави и не го правиш буквално. Знаеш, че трябва да скролнеш напред и скролваш назад. Как? All to get back to the person that I cannot be without.
7 минути бих. Тъй. Хуй! Тъй. Сай. Близо съм бе брат, малко близо съм, не ми се занимава, близо съм бе човек. И трябва да го въртя. Аз ако те направя на така, честно, така и след това и така. На какво следва като трябва да правя и те, и те. Ама то трябва да го повтаряш просто, не съм го направил два пъти. Па! Кой го правя? Не мога да повторя, аз ни път мога да направя, пък ама после пак да се случи да ги правя двете. Натиснах. Alt и Shift. Alt и Shift натиснах. Оф, сега ще го направя контрол, йо. Ей, тей. Не мога, брат. Трябва ми вода. Не можеш ли просто да направя 10 супер глайда? И да го правим това за... Да забравихме името даже в момента какво правя. Успокоих се. Ето. Това силата на Octane. Ще смъкна що. Ще ги отворя. Тук сме за нещо друго. Тук сме със слънце. Няма да споделя по време на слънчевия ден. Кай да слънчев. Светлина е навън. С силата на витамин D аз ще го направя. Как да ми оправим деня, брат? Аз не мога нещо да направя 30 минути. Ще ме извините, ма в смисъл... Или ще ми плащат и това психолог, или няма го правя. Че спра какво да пусна нощ. Дай вим какво е другото, че... Защото днес че трябва да събират и после да... Ще се пръсна шотган още. That's what's known as RAS strafing. Раз, стрейфс, бхоп, лърчес. А някой ги измислил тези имена. For this next section, I know it's going to be pretty hard to follow along. Pretty hard. Миналото беше easy. It really takes a lot of practice to get this down, but you're just gonna want to try to implement the lurches in between your b-hops, and to not lose momentum, you don't want to do too many Не пак това. Не пак WAD. Не. lurches in a certain time span. So Не to пак. do a lurch here, I'm gonna want to like put a b-hop in between before I do another lurch. Unless you have enough momentum, of course. I know it's gonna be pretty tricky, so just try to follow along with the input overlay, and hopefully you guys can get it. This is pedo strafing. There's a whole bunch of different names for all like the different RAS strafes, but it's essentially just combining lurches while b-hopping. Because every time you leave the ground for a b-hop, you can implement another lurch. You can also do a pattern kind of like this. То с момента, ако не го направя, ще направя пръскам си мозъка челенджи. Трябва да много добре какво правя. Има хилно масово. It's basically just, you have to get... You can also do a pattern kind of like... Човека прави супер глайд. Да тап стрейт назаде. След това пада на перфектното място. Той го прецени човека, няма как. Той знае много добре кой герой, какво е ниби ще има на, точно в тази секунда на клипа. Още малко ми изгледа как кръстък, няма лъжа. Ти, да бъде американско лоби, ама